Брат Вени. Фюта. Хелни, диги мак. Макто макче, не макто макче. Брат Андро. И брат Бране. Ще обърне се? Сега ще го снимай го като поголов. Чугор в дева. Провежда някакъв много личен разговор, да далече от масата и му се занеси напитката. А каква е напитката? Зорба си беше, кота? Да. Зорба. Нямаше някакъв грък такъв зорба, за? Юрде. Боровайте. Ела и не идва. Ликшите занзаки се автора. Чини, в които има ладнишко. И здравословен хляб. Антони Куин изпълнява ролята в филма. Независимо. Антони Куин. Нали? Хляб. Малко е късно по принцип за пълна маса. 9:15 вечерта.